вижда в момента тук, е част от средата на изкарването ни в не знам дали се чува, да бъде разчистена екопътеката и група върли ентусиасти, които са водачи на тези джипове, са се ангажирали с това нещо и в момента се наблюдава въпросната операция. Това е целта на заниманието. Да спрем там, където има паднало дърво и да го махнем от пътя. На пръв поглед лесно, на втори поглед също много лесно, защото уредите, с които се оказа, че разполагаме, са доста внушителни. Да. Малко има елемент на филм на ужасите, обаче целта е различна. Уверена съм в това. Така, втора група доброволци, които не участват пряко в рязането, участват също пряко в събирането на клоните и нещата. И има елемент на заснемане на папараци. Ето главния папарак. Децата прекарват, мисля, че най-добре в цялата тази работа. Една поредна подкрепа пристига. Ще опитам отдолу да хвана, да видя кое докъде е снимано. Сега ще се опитам и да дам някаква идея как изглежда колонадата от джипове. Те са 1, 2, 3, 4, 5 на брой. Разделихме се на две групи, записвам, за това си говоря сама. Говоря с девойката. Как се казваш? Илияна. А ти на кой джип се возиш? На третия. На третия джип. Откъде сте вие? От Любимец. О, супер! Илянка от Любимец, миналата година бяхме там по това време и прекарахме прекрасно. Давам визия нататък какво се случва. Ето. Имаме разчистване до доста голяма степен. Всички са обзаведени с черни очила и приличат на леки мафиоти. Обаче не са такива. Със сигурност. Доближаваме до местопрестъплението. Пардон, местопроизшествието не, ами основният момент, в който се правят нещата. Кажете нещо във ваша защита. Страхотен съпровод си имате. Ние много хубаво гледаме как работят. Мисля, че се справяме чудесно. Може да Кеф е страшен. Кафенце, цигарка да запалим, удоволствието ще е още по-голямо. А има ли елемент на филм на ужасите или това е само повърхностен ефект? Може да има елемент от филм на ужасите, тъй като ако след малко водим наистина с кафето и цигарата, те се обърнат и ни подгонят с резачките, да, тогава ще Окей, надяваме се да не го направя. Оле-ле! Отиваме нататък в все по-жу. Леле ти брави, като виждаме една финна девойка с две брадви обзаведена. Интервю, защо сте с две брадви? Мъжката част се справя положително бързо. Това, което твърди, не се изкри, но прилича. Напредването е феноменално, а джунглата става все по-свирепа. Бака! Дай ми цигарите, в пасаме! Това, което се казва цигарите, очевидно е вярно. Интересно е напредването на нещата. Как върви? В момента сме в епицентъра на бурята.
малко. Абсолютно самоотвержените младежи продължават бойно с върното си въоръжение да напредват в